кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Метеорологичните условия това лято са оказали влияние на качеството на реколтата. Това коментираха пред нас лозари от община Сандански. Благой Челъков се занимава с отглеждането на грозде от повече от 30 години. В началото е започнал с 8 декара лозя, но с годините ги намалява почти наполовина. Намалява търсенето. Тези големите фирми, те от всичко завладяха вече. Няма търсене на вино, на ракия, на грозде. Колко декара гледате вие? Гледах 8 декара, но сега гледам само 3. Какво доведе до това да намалите? Именно търсенето на реколтата и този отгоре, дедо Господ, знаете как е. Произвеждате си след това вино и ракия от гроздето? Да, произвеждам си вино и ракия, собствено да производство, за лично ползване. За лично и за продажба, да покриваме разходите за пръскане, за оране. Да. Цената оправдана ли е сега? Или? Сега има цена, но няма реколт тази година. Иначе цената сега е добре. Лев и 20, лев и 30 за килограм търсят. Хората идват, питат, но няма. Какъв сорт отглеждате вие? В момента само българ. Българ и то е един от най-хубавите българи тук. Това е Плошкото поле. На времето тук се произвеждаше този навис, дето отсреща, т.е. вече съборен. Тук идвахме на бригади като деца, като ученици. Почисвахме гроздето, берехме. Това беше много, много реколта имаше, но сега вече намаля. Сорт българ отглежда и Васил Дъскалов от село Плоски. Неговото мнение също е категорично, че градушката през лятото е съсипала голяма част от реколтата. Много силна градушка падна и 60% е очукано гроздето. И сега пробираме по-здраво, където има, поне да си напълним по един бидон за хубаво вино. Иначе другото не става за нищо, освен нещо ракия, ако за ракия го съберем. Другото е... Вие за лично ползване ли го събирате или произвеждате? За лично ползване. Събота и неделя да минем и наред вече какво има да се събере. Той район много редко е да има година да не мине градушка. Кога по-слабо, кога по-силно. Тая година особено е много силно. И е зле. Какъв сорт отглеждате? Това е българ. Български сорт. И не имаме сметка така да го гледаме. Изоставих го като пана градушката и малко го изоставих. И тревата расте всичко. Колко декара? 4 декара е тук. Дал съм толкова разход за пръскане, за оране. А не може да си избием парите сега. За голяма част от лозарите в община Сандански, отглеждането на грозде и производството на вино и ракия за лично ползване или с цел продажба е семейна традиция. И въпреки, че работата е трудоемка и отнема много време, усилия и средства, те не се отказват. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.